за съжаление. Сега, история по ваш сигнал. Турист беше заснет да плува в едно от защитените Рилски езера, Бъбрека. На кадри, които ще видите, те са заснети вчера сутринта, малко след 10 часа от наша зрителка, се вижда как момче влиза в водите на езерото, след това започва да си плува. Има ли подаден сигнал до управата на Национален парк Рила? Ще бъде ли установен и глобен нарушителя? Ще говорим сега с Красимир Андонов, директор на парка. Многократно е ставало дума, че къпането там, гол, с цървули, с носия, без носия, по всички възможни варианти е забранено. И има причини за това. Не за да се лишават от удоволствия туристите. Здравейте, господин Андонов, директор на Национален парк Рила. Здравейте. Опишете ни случката от вчерашния ден и всъщност това, че нещо сме заснели през наш зрител, означава ли, че е изключение или всеки ден има подобни ситуации? Всеки ден някой отива и се къпе в езерата, в случая в Бъбрека. Ами специално вчера, само вчера имаме 5 предотвратени опита за навлизане в езерата. Специално за този случай сигнал не е изпратен и не е имало човек в района, който да реагира. Затова призовавам в такива случаи посетителите да ни информират на дежурния телефон, на телефоните, които са разписани на всички табели в циркуса. Навсякъде пише, че на български и английски език, че влизането и къпането в езерата е забранено, така че призовавам това условие да се спазва задължително от всички. Каква е санкцията и някога тя налагана ли е? Например, ако видите, че някой е във водата и той излиза, какво може да направите на практика, за да съберете глобата или нищо? Ако не ви представи документ за самоличност и ако не ви плати никаква глоба, каже, я си гледай работата и си тръгне, вие какво правите? Какъв е контрола на практика? По принцип се пише акт за установяване на административно нарушение, след което се издава наказателно постановление. А конкретно, по принцип да, но в случая? В случая, след като не е изпратен сигнал, човека не е заловен на място, е много трудно да се установи кой всъщност е извършителя и къде може да бъде издирен. Ако ме заловите на място, как става санкцията? Опитвам се да разбера дали работи забраната с глоба или не се получава. По принцип, миналата седмица имаме заловени групи от чужденци в едно от долните Мусаленски езера и глобата е... Те си платиха глобите, но ако не предостави данни на място или пък не е заловен на място, търсим съдействие от полицията. Идвала ли е полиция на място, потърсена от вас, за да се смъкнат личните данни на лице, което не си дава личната карта и отказва да се... Идвали са. И колко глоби има наложени за къпане в езерата, където е забранено до момента? Ами до момента сигурно около 7 или 8. За колко години? Това е само за този сезон. За този сезон. Тоест, все пак до глоби се стига. Кажете за зрителите, простичко и кратко обяснение, защо не може да се къпеш в езерата? Какъв проблем създава това на екосистемата? Това са глациални езера от ледниковия период. Те са силно чувствителни към антропогенно въздействие. Наблюдаваме последните години как се получава едно разрастване на растителността в тях. Това е комплексно влияние както от туристопотока, така и от затоплянето, което наблюдаваме през последните години. Факторите са доста и езерата са силно чувствителни, влияят се... По-лесно и по-бързо ще се заблатят ли? Да, получава се така наречената еутрофикация и отаяване на почвено съдържимо, оттам растеж на различни нетипични
видове водолюбиви растения. Разбрах ви. Веригата се отключва и отива на там, че ще имаме 7-те рилски блата, а не езера, каквито все още имаме. Табелите са там, на български и на английски. Глоби, макар и трудно се налагат. Полицията някой път отива, когато има упорити и дръзки туристи, отказващи да се идентифицират. Това разбираме от разговора с директора на Националния парк Рила. Благодаря ви. Използваме това включване за поредно предупреждение. След малко